Здравейте, белги! Аз съм Деско. 1, 2, 3. Сега започвам четвъртия епизод на Майнкрафт оцеляване с Деско. Днес ще ви покажа как да оцелеете с зомбитата. И да. Ще бъде много вълнуваща нощ, сигурен съм. И затова да побързаме, защото денят няма да ни чака. Все пак ви трябва да знаете, че през деня има чудовища. Няма да си погледнем тук на лева. Искам по-скоро да изляза от самата на гора, да си изкопая една мина и така. И там горе. Мой там крипър ли има? Кой? Прасета. Аз не говоря за прасета. Кой искаш и ти говоря? Така, оборудвам съм с храна за чудовищата. О. Десо от сега нататък сам се оправя с качването на клипове. Той. Все пак. Аз не знам как. Тогава не заслужаваш да имаш клипове в YouTube, що не знаеш как да ги пускаш. Добре, покажи ми. Аз вече колко пъти ти показвам. Кажи, ето намери райдър или нещо такова. О, долу бях намерил айрон, верно бе. Чакай, отида да го изкопая. Джакпот. Аз съм богат.
Както знаете, почти всеки епизод аз правя някакви си смешни... Не чак толкова, не. Фокусчета. Затова ще ви покажа един друг. Няма дърво. Има дърво. Пак няма дърво. Пак има. Видя ли къв хубав? Фокус имам. Тепе айрон не се пече. Да знаете, след малко ще снимаме клип на папката, да го гледате. Не искам. Аз не искам. Аз вкъщи ще се направя клип. Всъщност това след малко ще е след час и половина. Чакай. Не знам защо направих 48 пръчки за една брадва. Но все пак се заслужава. Тя погледни нагоре дали се става. Така, приятели, нашата битка, да знаете, че ще е във водата, защото Скелетите да те убият. скелетите могат да ме убият. Ще забеш във водата, защото скелетите могат да те убият. Това прозвуча малко тъпо, но все пак вярно е, могат да ме претрепят направо. И могат бутушки. Оп. Вижте, аз не съм бос. Така се оригва човек. Нека вас, сигурно. Така, след 2 минути смятам да спирам епизода, затова да става по-бързо вечер. Да отрепя 5-6 зомбита и да спирам. Там пък какво има? Овце залегло. Овце залегло направи. Ще убия малко овце да си направя после легло. И една висока платформа заради чудовищата. Смотана овца. Тя ми дава вълна, аз не съм видял. Вече 3. Остава нож, така че да побързам. Фари, утре ще си правя легло. Сега да отивам в водата. Скелет ще свали оттам. Пак ще свали. Аз ако реша, ще ги погна тия зомбита. Но отскоро не съм оцелял с чудовище и ми е малко трудно. Така няма да можеш да ги биеш.
Денят настава. Колко стана? 10:50. Така, мисля да свършвам, защото като гледам чудовищата май няма да се появят скоро. Затова това беше от мене. До следващия път. Чао!